Така, както ви обещах, ще ви покажа как съм направила тази елхичка. След мъки мъки успях да кача видеото. Няколко пъти имах проблем, но ето го и него. Тук наблюдавате как режа индивидуално абсолютно всички пайп клинери, както ги наричат. Не знам как се казват на български. Всяко се слага по-отделно, докато разбера кое как се слага, кое се иззива и тем подобни, беше доста голяма мъка. Тук започнах да експериментирам с всякакви неща, които ми дадат на главата. Ето и първото нещо, което се твори въображението ми, а то е коледно бастунче. Според мен се получи доста добре. Реших да направя нещо малко по-нетрадиционно и да не извежда това отгоре, след което реших да отрежа на панделка и да я направя като гирлянди. Не ми стигат явно коледните бастунчета и решавам да сложа още коледни бастунчета, след което всякакви играчки и всичко, което главата ми видеше. Като започнах тази идея си нямах на представа как ще закрепя елхата права, намерих начин и стана според мен доста добре и красиво. Разбира се, девата в мен реши да сложи сняг навсякъде и да е перфектно. Тук започват слагането на снежинки, на камъчета, лудница беше. Както винаги, защо да е семпл, още украшения. Не се шегувах по-рано, че ще има още украшения. Ако ви харесват подобни неща, оставете коментар, харесвате и предлагайте какво друго да направя.